Търси Тони Силва. Не бе готов Тони Силва за това подаване. Но пък грешка сега на Станислав Ангелов. Ангелов тук фаулира. Туспа за ЦСКА. Тони Силва спечели Туспа. Това трябва да бъде и втори жълт картон за Станислав Ангелов. Невероятна грешка на най-опитния футболист на Левски Станислав Ангелов. Точно така. Левски остава с 10 души на терена. ЦСКА пък ще изпълни Туспа. Поле, а главният съдия Георги Кабаков отсъди Туспа. Ето тук виждате за гъщетата как Станислав Ангелов си помогна с ръка. Според мен няма спор относно решението на арбитъра. От тази камера се вижда най-добре нарушението, което извърши Станислав Ангелов. Сигнал на рефера. Емил Гаргоров и ЦСКА повежда на Левски с 1-0 в 69-та минута. Безапелационно изпълнение на Емил Гаргоров. Усети ъгъла Горан Блажевич. Хвърли се в вярната посока, но малко не му достигна да отрази точния удар на Емил Гаргоров. Радост сред привържениците на ЦСКА. Обърнаха на националния стадион Васил Левски. Левски игра от 29-та минута с човек повече заради червения картон на Борис Галчев, който ЦСКА води на Левски с 1-0. Двата отбора вече с по 10 души на терена. Удар на Ларсен Торе в страни от вратата. Продължава обаче атаката на Левски. Ново центриране. Апостол Попов остави човек зад гърба си. Вижте още веднъж, тук претенциите на футболистите на Левски са, че има игра с ръка на Апостол Попов. Гледам още веднъж внимателно. Цветан Генков играе с глава и Апостол Попов докосва с ръка. Центриране на Милдър. Това може да е нещо опасно. Не. Валентин Илиев и след това Райс Були. Лови топката, сега пък се изпуснаха нервите и Ларсен Торе и Райс Були. Тук трябва да има червени картони между двамата. Със сигурност ще има червени картони поредни. Ларсен Торе изрита топката в ръцете на Райс Були. След това Райс Були удари към главния арбитър да спести това. На Були, нито на Ларсен Торе. Ето ситуацията. ЦСКА. Видяхме, че Райс Були е изгонен от игра. Картон за Ларсен Торе и червен картон за него. Може би най-ниския на терена Гаргоров игра с глава и това е последния съдийски сигнал на главния арбитър Георги Кабаков. ЦСКА победи Левски с 1-0 и на терена на стадион на Васил Левски. Затова по-добре да изчакаме преди рекламите, да видим как ще минат тези ситуации между Марко... червен картон за Гаджев. Червен картон за Гаджев. За кой ще е другия? Може би за Марко Соко. Червен картон и за Марко Соко.